искали питане наш е света. Пореди, пореди, без имена. Както виждате, читателю, патриотизмът е бошлав. Той е съществувал само при турското владичество, а днес е невъзможно да се направи разлика между родолюбеца и шпионина. Палмата на първенството се подава на този последния. Опитах се да доставя нужните сведения чрез приятели и познайници, но и тук ударих на камък. Ще да удари и всеки един, който последва моя пример. Ни един от тия последните не посрещнах да погледне на работата обективно, от обща гледна точка. Всичките захващат единообразно. Когато аз получих известие, когато пламна в гърдите ми народната искра и прочие. За едно повечето от нашите хора, въстанници, са готови да скрият и претълкуват най-важните факти, особено ако тяхната милост са малко много развити, учители, например, свещеници или пък обикновени хора с претенции. До стотина писма притежавам аз от разни лица, в които се наричам патриот, поборник и прочие, а всичко това не е за друго нещо, освен да спомена имената на тия хора. Ето защо аз съветвам бъдещите любители на българските нови движения, когато събират сведения, да предпочитат простите и безкнижовни хора, които са най-верните и добросъвестни източници. Пази Боже да потърсиш сведения от родителите или сродниците на някой от по-забележителните покойни деятели по въстанието. Щом ги попиташ за миналото на покойния, бистри сълзи рукват от очите им. Сълзи спекулативни и лицемерни, разбира се, така щото човек трябва да има особено търпение. За да подигнат в очите на народа своята роднина или син, и тия се впускат понякога да поетизират неговите дела. Намерих и такива оригинали, които да притежават на ръцете си безценни документи по народните ни работи. Не ги даваме, отговаряха тия. Нека ни стоят да ги предаваме на синове и унуки. Не се е минало много време от оная епоха, когато можеше да се познае, да се направи разлика между родолюбеца и шпионствующата шуга, но за жалост днес твърде мъчно е да се произнесе човек от един път. Може ли съвременникът, бил той който и да е, да се не увлича и вълнува, когато единствената сестра на Стефан Караджата подава ръка за позорна просидба? Има ли милост за всеки чувствителен човек, когато старият баща на Ангел Кънчев умря на пътя, който се погреба без свещеник? Когато двете му сестри киснат във вертепа на калното блато, скитат се гладни и боси? Да каже ли нещо по-чувствително? Вярвам, че ще да се наскърбите за минута поне, но не се стряскайте. По-малката сестра на Ангел Кънчева, момиче на 15-17 години, се намираше през 1880 година под стряхата на една циганка, съдържателка на публично заведение. А по-голямата й сестра си оплаква дните извлашко. Кажете ми, може ли човек да не кълне, когато над гробовете на Левски, на Бенковски, на Волова, на Икономова, на Коча и прочие е пораснал див бурен на последния й лозе, като че народът, за който са се жертвали и се е потурчил. Но само това ли е? Накъдето и да се обърнеш, печатът на позора блещи във всичката своя голота. Матевски, той е същи и Матевски, другарят на Левски, организаторът на гимнастическите дружества, комуто се дължи съществуването на Южна България, бяхме свидетели като се погреба. Двама души с дискус в ръцете ходиха от дюген на дюген да събират по петачи и две за неговото погребение. На този дискус пущаха своята лепта и враждебните нам елементи, с които покойни и водеше отчаяна борба. Каква национална гордост! По същото това време всичките български вестници бяха облечени с черно за смъртта на един чуждестранец музикантин, който бе дошъл в страната ни само от любов към лирите. Всички го оплакваха горчиво и изказаха мнение да се помогне на фамилията му от народното съкровище. Пак по това време колоните на вестниците се пълнеха с биографията на друг един облизан чуждестранец по случай сребърната му сватба. А за Матевски ни дума, ни ума.
По-долу в същия град ставаха живи припирни, биеха се депутати, псуваха се за устрояването на някакъв си храм, пак на чуждите гробове подигнат. Ех, народ, народ, кога ще погледнеш на своята изпокъсана черга?